Здравейте, здравейте! Още една мечта се изпълнява и се надяваме всичко да се мине по план и там. Ето я мъничката микроскопична тревичка, която имахме седмица след посяването, долу-горе 7-8 дни от нея, за да изникне на около 2 или 3 см, доста рехаво беше, но ето я и нея, слабичка, но пък я има. На места явно не сме разпръснали супер добре или пък разпръсквачите не се препокриват, защото имаме някои плешиви петна тук там, особено на тази пръскачка, която е в средата, там една идея по-не е изникнала, но се надяваме, че и там ще изникне, понеже освен пръскачките си вали дъжд и редовно, така че дори да не се засичат, всичко ще бъде наред. Ето тази пръскачка направи един полукръг около себе си, явно е валяло доста през този ден, а дюзата на самия разпръсквач е изхвърчала и това ни се случи. Наложи се да го подравним после и да започваме да търсим какъв е проблема с въпросната пръскачка, за да може да се отстрани и да спре да прави такива кръгове. Ето вече на последващ етап какво се случва. Наистина, откакто изникна, расте супер бързо това нещо. Доста сме доволни. Вече е зелено. След малко ще ви покажа вече по-крайния резултат, който се получи. Тук на моменти, ето отдолу се вижда, че има места, на които не е изникнала, но пък ще подсяваме. Където трябва, ще се раси допълнително семенца, за да може да се никне и там и да се стане равномерно. Това да е проблема, по-голямата част от тревата е изникнала, което е супер хубаво и много се радваме. Решихме, че все пак ще вземем още един чувал, за да си имаме тук там, където трябва да се добавя, да се прави и да си никне. Въпросът е как ще оправим разпръсквачите, защото там е наистина най-големия проблем. Не само, че нямаме налягане, ами отпред явно е трябвало да се сложи още един разпръсквач. Тук вече унищожаваме малко по малко широколисните треви, които има из райграса или въпросната тревна смеска, която сме засадили, да може да се махат и да спрат да конкурират тревичката, за да може да се никне тя и да се става хубаво зелено килимче. Ето виждат се тук там, където има нещо изникнало на трапници разни, които ръчно трябва да се отстранят. Знаем, че не бива да стъпваме особено много по тревата, но пък и това не е лошо да се свърши при всичкото това уране, фрезоване, обръщане на почвата, все още са се запазили. Сравнително малко в интерес на истината треви, но пък си ги има. Те са с много дълбоки коренища, тези, които са останали. Приличат на глухарчета, но са нещо по-различно. Не знам точно какво са, но пък ги има и корена е на една педя надолу, долу горе, така че това е единствения начин да се отървем от тях. Не искаме да пръскаме за момента с нищо, защото тревата е супер слаба. Казаха ни, че има за такива широколисни само някакъв препарат, но няма да го ползваме ние за момента. И ето стигнахме до бойлера. Бойлера, който беше в банята в къщата, ще го използваме, за да направим един вид разширителен съд преди помпата, който да ни помогне да си повишим налягането. Дадоха ни такъв акъл, да решихме да го пробваме това нещо. Няма да ни струва почти никакви средства, само труд ще се вложи. Имаме го бойлера, маха се тази пяна, която не знаем каква е. Ето го отстрани ламарината сме я срязали и сме я махнали, за да може да се извади само вътрешното тяло и да се използва то, като ще се заварят едни притурки, за които се хваща към помпата и към сондата. И от тях вече ще преминава през бойлера водата и чак тогава ще отива към помпата. Това е идеята, е да прави по-голямо налягане, да има по-голям натиск върху водата, за да може да вдигнем все пак тези пръскачки. За момента трите кръга вървят на 2 бара, което не е супер достатъчно и общо взето им трябва още малко мощност. Ето свекъра заварява, той е нашият заварчик, за което сме супер благодарни, да. Той се включва с неговата част, след това ще грундираме и ще се монтира това нещо долу в самата шахта и да видим дали ще сработи в крайна сметка и дали ще се случат нещата. Изглеждаше ни като доста добра идея, която наистина ще промени всичко и стискаме палци да стане супер много, за да може да си ползваме всичко без да имаме никакви проблеми. Ето го, грундиран вече с заварени тези
тръбички, към които ще се връзват от крановете, които сме слагали на поливната система, тези снатки, тези са пластмасови, вътре с уплътнение и с тях ще се привърже към всички всевъзможни тръби, които трябва да се свържат към него, за да може нещо да постигнем. Ето го инсталиран. Това представлява нашата импровизирана система, хванати към стената с тези планки, които са си стандартните за бойлера. Разпробито е всичко с дюбели, направено, накичено, много добре изглежда, но дали ще работи, божа работа. Ами, не работи. Просто или трябва да е по-голям бойлера, или не знаем ние какво трябва да се случи, за да стане цялата тази система. Пробваме, опитваме се да го направим съвсем без никакви средства, само с труд, но явно въобще не се случват така нещата. В момента, в който се пусне един кръг от разпръсквачите, от 5 бара директно стрелката пада на 2 и това е положението. За момента ще караме така, с надеждата, че ще има повече дъждове, въпреки че те спряха от няколко дни, но все пак си стискаме палци да продължи да вали и зарзавата отзад да се полива по-лесно. В момента поливаме с маркуч, има за сега влага и всичко избоя като диво, честно казано. Явно наистина това, че почвата е отпочинала, играе супер голяма роля и всичките ни зеленчуци, след малко ще ви ги покажа, избояват. Имаме доматчета, колкото киви, да речем, някаква такава големина, което е страхотно и наистина не мога да повярвам, че целият този труд вече се дава плодовете. Опитали сме си първата краставица, правихме ягоди, патладжаните са тръгнали да цъфтят или да напъпват. Всичко си расте, което е супер хубаво, но вода трябва. Дали ще слагаме по-голям някакъв съд, за да опитваме, ще видим какво ще правим по-нататък, за да може да поливаме на спокойствие и да се настройва всичко както си трябва. Направихме всичките пръскачки да пръскат по два пъти на ден. Единия път сутринта в 6 часа, следващия вечер в 9, защото наистина стана рязко супер горещо и ще си увредим тревата по някакъв начин. Не само ние, котките също се стараят да я увреждат както могат, копаят се където им дойде на ума, но няма как да ги ограничим, особено сега, когато и малките започват да щъкат навсякъде и тогава вече работата ще стане страхотна. Новите ни 3-4 котенца, които имаме, също започнаха да се въртят насам-натам из двора вече и семейството се напълва. Дали ще ги кастрираме или не, ще видим по-нататък, защото за момента са още много мънички, но не искаме да имаме цяло котешко воинство за сега. 6 котки са напълно достатъчни, даже са повече да речем, но като си има предвид, че са на двора, а не са в къщи, имат си достатъчно пространство, това е страхотно за тях. И така, сега ще ви покажа зеленчуците, с които супер много толкова се гордеем. Засяхме също така втора партида на репички, втора партида моркови. Засадихме си зеле, което вече дори е поникнало и е толкова мъничко, но все пак това е някакво расъче, което в последствие ще присаждаме в редове и ще го гледаме как расте, ако въобще порасне, защото свекървата каза, че зелето било доста калпаво и ще видим дали ще ни се хване някак си расата и дали ще оцелее, дали ще направя главички. Та чакаме и ще видим. Ето ги и зеленчуците. Превързали сме си доматите с сезал чрез усукване отдолу на самото стебълце. Догоре опънали сме тел отдолу под тях и доста нависоко над тях. Казаха ни такава система, че работила най-добре не с колчета да го правим както си мислехме ние, ами с тези сезали. За момента работи, дали ще продължи да работи, когато пораснат по-високи, никой не знае, но ще ги усукваме още повече. Ето ги доматчетата, които имаме вече вързали. Тези ранните, които бяхме си купили и насадихме първи, вече доста се развиват добре и всичко изглежда страхотно. Това са ни краставичките. Вече имаме една опитана краставица от детето, което най-много се зарадва на това нещо, че може да отиде да се откъсне от градината. Нещо, което е наистина хубаво, наше си е, не е пръскано, чистичко, което ни носи най-голяма радост, че можем да си предоставим това нещо на детето и да яде чисти храни. Това е
всичко от нас за тази седмица. Толкова свършихме. Продължава ни главоблъсканицата с поливната система, но няма как. Който се старае да спести пари, трябва да ни си пести силите. Това е истината, или едното, или другото. Най-добре и двете, но при неналичието на двете ще действаме само с едното. До нови срещи, всичко най-хубаво и ако каналът ви харесва, не забравяйте да се абонирате. Чао!